Здравейте! Сега ще ви направя един клип за торене на растения, зеленчуци, плодове, лозя. Ще ви покажа как на практика се внасят изкуствените торове в почвата при зеленчуците. И ще поговорим за различните видове минерално торове. За да имате такива хубави плодове и зеленчуци, като тези от моята снимка, е необходимо да торите. Най-добре е да се тори с оборски тор, тъй като в него има всички вещества, необходимите за развитието на растенията. Има азот, фосфор, калий, както и редица много полезни микроелементи. Но ако няма оборски тор, можем все пак да компенсираме с минералните изкуствени торове. С помощта на опита на моя приятел Митко Тангъров, който е администратор на група Агрофитнес, овощарство, лозарство и зеленчуци във Facebook, ще направя един обзор на тези минерални, оборски и изкуствени торове. Най-използвания от всички баби по селата, това е амониевата селитра. Това е амониев нитрат, който съдържа азот в различни форми. Този тор се използва най-много, тъй като той е много лесно прониква през капилярите на почвата до растенията и бабите са свикнали веднъж 2-3 пъти през сезона, просто минават и поръсват около всяко коренче почвата, която е предварително намокрена. Следващия тор, който може да намерите в магазинната мрежа, това е един сложен комбиниран тор. Азот, фосфор и калий. Този тор съдържа, от самото име се вижда, 15% азот, 15% фосфор и 15% калий, който са необходимите вещества за растенията. Какво е важно да се знае за този тор? Той се внася преди да се засадят растенията и преди да се хвърлят дори семената. Смесеният тор се вкарва рано на пролет или непосредствено преди засаждане на растенията. Той се умесва в почвата и в оборския тор, ако имате такъв, фрезова се с машинка и местото е готово за засаждане на святи култури. Ако не, то може и ръчно той да се внесе преди засаждане или преди посяване на семената. Освен тези двата вида тор минерален, който може да намерите в магазинната мрежа, вие може да видите и минерален тор с микроелементи, който се внася чрез пръскане, с пръскачката. Това вече е опита на Митко Тангъров. Това е минерален тор Пантафол, който освен азот, фосфор и калий съдържа и микроелементи. Според него това е един хубав тор на италианската фирма Val Agro. Този тор с високо съдържание на азот е специално предназначен за торене в ранните стадии на развитие, но може и в по-късен етап да се използва. Той включва състава си азот в различни форми, фосфор и калий, както и микроелементи в хелатна форма. Този тор може да се използва за плодове, за зеленчуци и за полски култури. Дозата му е 25-30 грама на 10 литра вода. Този изкуствен тор се внася много лесно, като си приготвите пръскачката с необходимите
фунгициди и инсектициди за пръскане срещу болести, добавяте и този тор и го внасяте чрез пръскане. Едновременно лекувате и едновременно подхранвате, за да имате здрави растения. Единственото, за което трябва да внимавате, е да не го използвате заедно с фунгициди, в които има метали, като например алуминиевия фузитил на алиет. Но във всички останали много лесно може да го внасяте. Аз отивам да ви покажа в двора как се извършва внасянето на минералния тор, а вие в това време не пропускайте рекламите. Знаете, е снежно-бяла. Комбинирания сложния тор може да бъде по-тъмен, може да бъде шарен. И ще ви покажем и двата начина на поставяне в земята. Ето, сега тук сме изкопали една ямка, която ще посадим тиквички, дини, пъпеши, каквото искаме. Изкопаваме ямката и пръскаме на дъното й малко комбиниран тор. Още малко. Още мъничко. Ето така. Сега този тор, понеже е бавно подвижен, е необходимо да бъде в корените на листета, на растението. Затова, ето го, той се умесва с пръста и се претъпква и отгоре ще сложим няколко семенца. Хвърляме семенца, понеже имаме повече произволно, и зариваме тази купчинка. Пак отъпкваме. Това е начинът на внасяне на комбиниран тор. Той се внася пред сеитбено основно, защото е бавно подвижен и е необходимо да бъде на дъното, за да го достигат корените. А за пипера, например, пред сеитбено, рано пролета, се слага отдолу оборски тор и този комбинирания минерален тор. И се минава няколко пъти с фрезата, което е идеална подготовка за пипера. А сега да ви покажа как се внася амониевата селитра. Амониевата селитра е нитратен тор, който има много добра придвижаемост към корните на растението в почвата. Затова той се пръска само отгоре. Е, така е. Все едно, че си солите и микисата. Този тор тръгва по капилярите и на другия ден няма и да го видите. Той просто стига до корените на растенията и ги стимулира да развиват силна корнова система. Затова азотният тор се дава основно за подхранване, особено когато растенията са млади. И накрая да повторим отново. Азотният тор, амониевата селитра, се разпръсква отгоре на повърхността, след като е полято растението. А комбинираният тор, азот, фосфор, калий, трябва да бъде заровен. Ако сте закъснели, то тогава ще трябва да намерите начин да окопаете растението, за да може този комбиниран минерален тор да достигне до корените. Надявам се, че сте разбрали. Абонирайте се за моя канал. Довиждане!